Добър вечер, уважаеми зрители, с поредното издание на предаването Кота Спор, непосредствено след матча Лудогорец ЦСКА, полуфинален двобой от сблъска за Купа на България. Първата среща завърши 1-1, втората с победа за ЦСКА 2-1 и тя е фактически софийски отбор, е втория, който се класира за финалите, където ще спори с Арда. Вас, колко помниш преди няколко издания, ти ме пита как прогнозирам полуфиналите, аз ти казах как. Мисля, че познах и двата финалиста, ако помниш. Познах ги, да, спор няма. Когато ти казах Арда и ЦСКА, искам да уточня, че ти ще кажеш ЦСКА-София, аз го казвам ЦСКА. Ей, на това му се вика гузен, не голем бяга. Не, никой не е гузен, никой не е гузен, нито пък бягам. Няма такова нещо. Пускам, само малко емоция, как ти де? Така. Иначе, що се отнася за матча? Що се отнася за матча? Мисля, че справедлива победа за ЦСКА. Определено отбора доминираше повече през първото полувреме. Втората част играта се накъса. Имаше малко треперение в последните минути. Лудогорец изравниха, т.е. се намалиха с една доста добра комбинация. Показаха тогава най-добрите качества, това, което имат като футболисти играчите на домакините. Но това беше само епизодичен случай. В повечето случаи ЦСКА доминираше, добре подреден, добре мотивиран отбор, с достатъчна агресия, което така вече видимо се видя поне от към мотивация, от към агресия и поведение на терена работа на Любослав Пенев. И от такава гледна точка, може би смяната на Крапович е била оправдана, казвам от такава гледна точка. В крайна сметка той си е армеец по дух. И мога да кажа само добри думи за ЦСКА. Сега не искам детайлно да анализирам играта. Енрике даде също всичко от себе си, Рафаел Енрике. Тиаго Родриги, за съжаление, се наложи да напусне с травма. Повечето момчета играха, но има много добра игра в центъра на защита на двамата холандци, Кох и Матей. И като цяло балансиран отбор. Може би накрая малко се понакъса играта, малко нерви, но това за такъв тип мачове е нормално. Полетяха малко и червени картони накрая, но също казвам, че е нормално. Малко три. Ами три, един е на Пенев, в крайна сметка, то точно нарушението стана точно пред него. И ми се струва, че самата реакция на Сантана на самото нарушение беше прекалено грубо. И това предизвика гнева на Руслав Пенев. Естествено се намеси Кабаков. За Турицов не знам защо получи, всъщност червен картон получи, защото получи втори жълт, но не знам защо беше втория жълт. Предполагам, че заради някакъв апостроф там, някакъв се обадил нещо на съдията. Някоя реплика. Това предполагам. И така. И мисля, че какво да говорим самия матч, казах, за мен мотивацията на ЦСКА, агресията, с която подходиха, доста дисциплинирани, доста по-концентрирани от първия матч, където също доминираха. Бих казал, че и двата матча доминираше ЦСКА. В този матч имаше някакъв по-добър материален така, израз, 2-1. Спокойно може да бъде спечелен и първия матч, но това е футбола. В крайна сметка, мисля, че отбора, който повече заслужаваше да отиде на финала, е именно червения отбор. Теб няма да те питам всъщност какво мислиш по въпроса, но това е абсолютно обективно мнение. А вече какво ще става на финала, не мога да кажа кой е фаворит. Мнозина ще каже, че фаворит е ЦСКА, аз не мога да кажа, че е, защото на финала всичко се решава в един матч. Мотивацията е 100% и за двата отбора. Свикнали сме да виждаме всякакви обрати и всякакви резултати, така че мисля, че там матчът започва с 0-0 и всеки, който покаже действително по-добре, бъде по-мотивиран, който се раздаде повече, този отбор ще спечели купата на България. Но в никакъв случай не мога да кажа, че ЦСКА е абсолютен фаворит. Арда и техният тренер Николай Киров показват все по-голям възход, все по-грамотна игра в един приятен футбол, така че смятам, че стане един интересен финал. Но тогава все още има време. Жоро, да те питам, къде виждаш ролята на Любослав Пенев? Това всъщност, ако не се лъжа, му беше третия матч начало на ЦСКА София. Какво успя да промени, че... какво се подсмихваш? Радвам се за Любослав Пенев. Радвам се за Любослав Пенев, добре. Какво успя да промени тази два матча? Поне според мен се надиграха Лудогорец, който почти всички определят като най-силният отбор в България. Така е, мисля, че мотивацията най-вече. Агресията, духа, спортната злоба и по-офанзивния стил на игра, по-нападателния стил, в което за разлика от Акрапович откровено се вижда това нещо. ЦСКА напада много повече, използват се много повече фланговете, топката е на земята, по-разнообразно се действа и като цяло се търси повече победата, повече гола. Значи мотивация, агресия, офанзивен стил и, както се казва, спортен дух, спортна злоба. ЦСКА се заприлича на ЦСКА. Това, което познаваме от традициите. Без значение сега
Да не говорим за традиции. Тоест Литех заприличва на ЦСКА, така ли? Не, т.е. ЦСКА заприличва на отбора, който носи този дух, който го носи през годините. Или ЦСКА тире София заприличва на ЦСКА? Да го наричам по този начин. Е, да го наричам и по този начин. Имаме новина, имаме и напредък, да го наричам по този начин. Така отбора се казва ЦСКА София. С тире. Тирето не е необходимо да го подчерташ. Не, за теб тирето е от изключително значение. Сега то е ясно. Това ти носи духовна наслада, емоционална наслада, да не казвам дали няма и друг тип наслада, май да не прекарам. Айде не дей, че не се знае каква ни е аудиторията. Всъщност, дай се, имаме и под 18 години, така че... Така че аз не съм казал нищо. И така, ако искаш да свършваме, мисля, че нещата са ясни. Двата мача доминираше ЦСКА. Вече на финала, нещо на мен финала би бил доста интересен, защото Арда показва действително грамотен футбол, добър футбол и са във възход. Смятам, че стане никакъв финал достоен. А харесва ли те, айде като за финал, харесва ли те ЦСКА тире София на Любо Пенев? И каква е разликата с този отбор на Краповеч? Е, нали ти казах каква е разликата? Много по-динамичен, много освен, по... Освен мотивацията. Освен мотивацията. То само има шампионски дух. Има шампионски дух отбора. Това е. Защото и мен да ме пусна да играя за Левски. И мен да ме пусна да играя за Левски. Аз ще имам мотивация, ама нямам възможности. Ясно. Казвам ти, там има нелоши футболисти в ЦСКА. Любо им даде тази увереност, този менталитет, успявам го определя неговия шампионски менталитет. И фактически ЦСКА излиза да се надиграва с Лудогорец. Било това най-добрият отбор или не знам си какъв фаворит. Излиза да се надиграва откровено, без да ползва да хитрува, без да си пази вратата и да напреди каквото стане. Просто излиза да го надиграе. Мисля, че два мача го надигра. Ето това е което промени най-вече. Шампионския менталитет. И разбира се, някои детайли в играта. Изнесе отбора по-напред. Много по-динамично се действа и по двете крила. Самите футболисти имат много по-голям хъс. То се вижда от само себе си. При Краповеч не мога да кажа, за мен той е добър треньор, но имаше някои неща, които позакоцукаха. Пак казвам, самата му смяна от чисто професионален план не беше правилна, но от чисто емоционален и като крайен резултат, сега в крайна сметка може би е Краповеч и жилост не отговори. Нищо не се знае. Той е турнирен такъв треньор. Е. Абе, Щеше да има едно дебнене. Ами да. Няма какво да гадаем вече. Така иначе Краповеч не е тренирал на ЦСКА. И това е. Любо Пенев, само напред и да видим какво ще стане. Добре. Да приключваме това. Еми, лека вечер на всички. Лека вечер на всички.